Я виж, къде се возиш, Теодорче? На влака, да. В Молдавия няма такъв музей. Нямаме такъв музей, да. Имате други работи. Имаме. Аз викам да не сте бесарабски българи. Не сме. Виж сега, оле, да не направим катастрофа с другия влак. Хареса ли ти? Видя ли колко много се возихме? Айди обратно и готово. Чакай, Антонче, чакай, мамо. Какво се стои разликата между молдованци и румънци? Вие не говорите на румънски, нали? Огромна е. Ето ще ви каже екскурзоводката най-добре, защото тя това е професията. Виж как хубаво се возим. То сега, защо няма такава точка да натисна? То прави клипче. Сега се вози. Добре. Виж как хубаво се вози. Видя ли? Леко. Ох, как караш влака ти. И другата машина. Айде. Няма. Браво на нас. Добре дошли на гара Рущук. Да. Старост ви име на Русе. Ти в Русе ли живееш? Всичките живеем в Русе. На всички. От колко време сте в България? 12. От 12 години.